След 16 век да ви свидетели. Аз принципно много обичам 16 век. 21 ми е по-неуютен. Така че много приятно се чувствам там. Аня Лехнер тук във второ студио на Българско национално радио.
interpret americană. Avem Don't It Make Me Brown Eyes Blue, iar temperamentala noastră artistă ne aduce pe jumătate. Nu știu cum s-a întâmplat într-o zi.